Andrés Truyán. За следващи срещаваме тъпени едно дина от готова с категория 27 кг. Предател Кулмов, Колокан Пазарчик, Александър Джинев и Линден. Тъпени 3, победител Стен Унго. Категория 32 кг. Борис Рабаджиев, Сум, Теодор Тодоров, Ставен. Дима Готовнов, Егор Соловей, Унго, Борислав Бабаев, Бълна Санго. Доизлизат Егор Соловей Унго, Борислав Бабоев, Бойно Стамбо. Тъпани 2, победител Мирошинков Мистрал.